Здравейте, приятели на Вариант. Вие сте с мен, Павел Иванов. Днес е 23 септември 2024 година. Ние сме ви подготвили своя акцент върху темата, която предизвика нашия интерес на хората, които отбелязват 23 септември, деня на септемврийското въстание от 1923 година. Пожелавам да бъдат много силни и много здрави. Ще ви бъдем признателни, ако се абонирате за нашия канал, като натиснете бутона под видеоклипа и така подкрепите работата, която ви представяме всеки ден. Благодарим ви за подкрепата. Възможността Украина да получи разрешение от западните държави да извършва удари с високоточни крилати ракети и оперативно-тактически ракети по руска територия предизвиква ново напрежение в контекста на вече усложнения конфликт. Въпросът не е само в потенциалната ескалация на бойните действия, но и в моралната и политическата отговорност на западните държави, които предоставят такива оръжия на Украина. От една страна, желанието на Запада да подкрепи Украина в защита на нейната териториална цялост и суверенитет има някакви основания. През последните години конфликта между Украина и Русия се превърна в ключов фокус на глобалната геополитика. Запада и НАТО виждат в Русия основен стратегически опонент, чието поведение застрашава стабилността в региона и отвъд него, особено в онези региони и части от света, към които Запада има претенции. В тази връзка предоставянето на оръжие на Украина, включително модерни крилати ракети и оперативно-тактически ракети, се разглежда като необходимо за възпиране на по-нататъчната руска агресия. От друга страна, предоставянето на тези оръжия пък носи значителен риск. Възможността за удари по руска територия от страна на Украина представлява потенциал за значителна ескалация на конфликта, който може да надхвърли границите на локалния конфликт и да включи директни военни действия между Русия и страните от НАТО. Русия многократно е заявявала, че удари по нейна територия от западни оръжия ще се разглеждат като акт на агресия срещу нея, а това може да доведе до ответни действия с непредвидими последствия. Всъщност, въоръжени сили на Украина вече извършват удари по руска територия, макар и с различни средства. Въпреки че използват основно дронове, камикадзи и артилерия с ограничен обсек, тази практика поставя основата за потенциално използване на много по-мощни оръжия, като ракетни системи с голям обсек на действие. Хаймърс и други ракетни системи, доставени от Запада, играят ключова роля в украинските военни действия, но до момента техния използван обхват е бил ограничаван до територията на Донбас и другите спорни региони, включително и Курск. Това обаче може да се промени, ако Украина получи разрешение да използва тези оръжия срещу обекти в старата територия на Русия. Такова развитие ще постави Украина в позиция на стратегически инициатор на удари, което от своя страна би могло да доведе до сериозни военни и политически последици. Западните съюзници на Украина са изправени пред деликатна дилема – да продължат ли подкрепата си всички средства, дори когато това може да доведе до неконтролируема ескалация на конфликта. Въвеждането на крилати ракети като Storm Shadow и JASSM, както и на ОТР от типа на ATAC-MS, представлява сериозно предизвикателство за руските сили за противовъздушна отбрана. Основната разлика между тях и вече използваните дронове е в скоростта на полет и масата на бойната глава. Докато дроновете камикадзе летят със скорост от около 150-200 км в час, западните ракети могат да достигнат скорости от 800-900 км в час, а оперативните тактически ракети над 2000 км в час. Това значително намалява времето за реакция на руските сили за противовъздушна отбрана, което може да затрудни преместването на важни цели като самолети, хеликоптери и пускови установки. От стратегическа гледна точка Русия е подложена на нарастващ натиск да адаптира своите отбранителни системи към новите заплахи. Присъствието на западни ракети с масивни бойни глави и възможността за нанасене на удари по строго защитени обекти ще изисква от руските военни командири да разработят нови тактики за защита и превенция. В този контекст е важно да се отбележи, че евентуалната загуба на критична инфраструктура като авиобази, складове с оръжие и промишлени обекти може да окаже сериозно въздействие върху способността на Русия да води ефективни бойни действия. Удари с високоточни ракети не само ще засегнат военната инфраструктура на Русия, но и могат да доведат до значителни социални и политически последици. Загубите в хора и материални активи ще засилят социалното напрежение вътре в Русия, особено ако украинските удари се съсредоточат върху стратегически обекти като енергийни съоръжения, промишлени заводи и транспортни връзки.
Продължаващите загуби на военна техника, самолети и хеликоптери ще намалят настъпателния потенциал на руските въоръжени сили, което от своя страна ще удължи конфликта и ще увеличи натиска върху руското общество. Поне така смятат на Запад. Във вътрешен план руското ръководство ще бъде изправено пред трудната задача да обяснява на своите граждани защо Русия, която се представя като военна сила, е станала уязвима на удари от страна на Украина. Това може да доведе до увеличаване на недоволството сред населението и в дългосрочен план да подкопае подкрепата за правителството. От друга страна, такъв сценарий може пък да доведе до радикализиране на вътрешната политика и засилване на онази част от руското управление, която ще изисква много по-жесток отговор и ще запази естествено стабилността в страната. Руските власти до сега показаха известна сдържаност в отговора си на западните доставки на оръжие за Украина, но евентуалното предоставяне на крилати ракети и оперативно-тактически ракети може да принуди Москва да преосмисли своята стратегия. Въпросът тук е дали Русия ще избере ескалация на конфликта, като разшири обхвата на своите удари, включително по критична инфраструктура в Украина, или ще потърси дипломатическо решение за деескалация. Един от сценариите за ескалация включва масирани ракетни удари по ключови правителствени сгради в Киев или пък в други украински градове. Този тип атаки могат да бъдат насочени не само към военни обекти, но и към символични цели, като например правителствени учреждения по време на посещения на западни политици. Така Русия може да изпрати политическо послание както на Украина, така и на нейните западни съюзници. В същото време такъв ход би могъл да доведе до още по-тежки санкции и дори до директен военен отговор от страна на НАТО, особено ако пък бъде засегнат западен политически лидер. Това поставя Москва пред трудната дилема дали да рискува още по-голяма международна изолация и потенциална военна конфронтация с НАТО или да търси компромисни решения, които биха могли да намалят напрежението. Доколко западните страни ще продължат да подкрепят Украина с оръжие, ще зависи от тяхната оценка на риска от ескалация на конфликта. В момента НАТО и Европейския съюз демонстрират относително единство в подкрепата си за Украина, но това може да се промени, ако конфликта се разрасне до такъв мащаб, че да заплаши стабилността на самия Запад. В този контекст ударите с крилати и оперативно-тактически ракети по руска територия може да имат дългосрочни последствия за геополитическата стабилност на Европа и света. Възможността за нови фронтове на конфликт, включително в други части на Източна Европа, може да доведе до непредсказуеми последици за сигурността на региона, за сигурността на Европа, за сигурността на света наистина. Западните лидери ще трябва внимателно да претеглят рисковете и ползите от допълнителната военна подкрепа за Украина, за да избегнат ескалация, която те не могат да контролират. Потенциалното използване на западни високоточни ракети срещу Русия представлява сериозна заплаха за глобалната сигурност и стабилност. Въпросът не е само в доставянето на тези оръжия, но и в политическите и военните последствия от тяхното използване. Западните съюзници на Украина са изправени пред трудната задача да балансират между подкрепата за украинската отбрана и предотвратяването на ескалация, което би могло да доведе до неконтролируеми последствия. От своя страна Русия е изправена пред стратегическата дилема дали да продължи с относително ограничената си военна реакция или да предприеме по-сериозни ответни мерки, които биха могли да разширят конфликта. В този контекст всяко едно решение ще има далечни последици за бъдещето на конфликта и за глобалната геополитическа сцена. Приятели, това беше акцента, който подготвихме за днес. Благодаря ви за тази поредна среща с нашия вариант и с другата гледна точка. Пожелавам ви един усмихнат, ползотворен и устремен ден. Да.